политолога Димитър Димитров, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Кой печели от Борисов 3? Всъщност, както ви кажа... Най-вече, разбира се, самия Борисов. Той е очевидно. Все пак три пъти министър-председател, едва ли някой скоро време ще стане. Затова е необходимо много време. Вярно, че мандатите бяха съкратени, но в енциклопедиите, в историята и така нататък, Бойко Борисов ще стане като онзи премиер, който три пъти с малко прекъсване заради служебни правителства и правителство на Орешарски е бил трикратно министър-председател. Това е забележително постижение, откъдето и да се гледа. Всъщност какво големия проблем е това, че... Освен това печелят, разбира се, всички сложни клиентални мрежи, които и до сега са печелили. Дали някой ще бъде изключен или няма да бъде изключен, така както ние разбираме бекстейджа на управлението, е трудно да се каже така в изпреварващо. Още повече се укрепва централната, наистина казвам, централната роля на премиера. Илиан Василев в Фейсбук написа своя пост. Едно е сигурно това правителство. Пеевски е свръхпредставен, интересите му са гарантирани по безпрецедентен начин. При това забележете без формално партията, която пак формално представа да има изобщо роля или участие, Пеевски. Без тя да е представена, той надхитри Доган и парализира ДПС като политическа представителство за сметка на бизнес корпорацията. Има известна доза истина в това, което е казано. Аз не знам или много малко хора могат да кажат достатъчно компетентно какво Пеевски печели. Тъй като обикновено историите са дълги, като КТБ започват, да знам, 5-7 години назад, развиват се като бизнес проект, прекратяват се, едната страна печели, другата губи и така нататък. Но едно е сигурно. Пеевски в сегашния състав на правителството не губи нищо. Най-малко е в някои от министерства, министрите имат заслуги. Сделки, обособени части и така нататък. И това е ставало с тяхно... Те са били движещата част, самите изпълнители на, така да кажем, на бизнес начинания. От първите изказвания и от резултати, от това, което се отразява в световната преса, какво ви прави впечатление? Ами, аз не бих се съгласил съвсем с оценките за националистите. Нашите националисти са малко като всички останали български идеологически партии, малко фасадни. В смисъл, те са националисти и малко ще се позбият, ще изпратят екип, в смисъл Скат ще изпрати екип срещу Волен Сидеров, после обратно Атака ще изпрати срещу Валери Симеонов, а накрая, разбира се, в купом ще се включат в едно мнозинство. Не мисля, че който иде от тази част на говорим за Атака и Патриотичния фронт, ще направи каквото идея, с което да предизвика някакво усещане за криза, свързано с идеологията, по-точно с националистическата идеология. Сега всичко ще бъде много приглушено. Дори и да се говори за армия, най-вероятно говорим за службата, за която говорихте преди това. Може би няма да има служба, но чудно да се появи в някои от класовете някакъв вид военно обучение. Това ще е нещо като заместващо. Като отчитане на предизборната кампания. Да, примерно постигане на някаква цел. То, между другото, има и общо, така като формат, има смисъл, тъй като в много страни се приема, че, знаете, Швеция, например, обсъждаше връщането на военната служба, вярно, кратка, 3-месечна и така нататък, но контекста в съвременната политика е такъв, че всички имат чувство за сигурност, то не може да се осигури по друг начин, освен ако някой не се почувства сам защитен. Това е смисъъл на тази служба, не че ще воюва с някого, ще защити нещо. Идеята е да се почувства всеки сам защитен. Присъствието на Нено Димов в екологичното министерство. Това е една от изненадите. Общо взето, с ясно изразени климатични промени или настроения. Климатичен скептик, така се казва. Климатичен скептик, да. Това е дословен превод. Ами това означава, че най-вероятно намеренията, свързани с Банско, Лифте и така нататък, с една от банките, там собствениците на дружеството Юлен, имат много по-големи шансове да се реализират. До сега възпиращи бяха централната администрация, която намираше начин зад, позовавайки се на различни най-вече брюкселски норми. Те няма да отпаднат.
Ще се търсят вероятно начини и фокуси, с които, както разбира се, вижте, и когато говорим за приватизационните сделки, ми той и предприятията са в забранителен списък. Ама някакви части от тях някак си отплуват и вече не са забранени. Така че ще се търси някакво решение. Предполагам, че това стои зад идеята, точно Ненадимов да бъде избран за министър. Иначе в другата част... Защото той какво общо има с така наречените патриоти, с националистите? Аз поне не съм чувал до сега. Аз също не съм чувал да имат нещо така много пряка връзка. По-скоро заради Института за дясна политика, който той формално оглавява, има, да кажем, някакъв вид пряк контакт с министър-председателя. В този смисъл това е някакъв вид договорка, който ще поема отговорността. Мога да кажа само, че в един особен смисъл сегашният целият екип, гарнитурата, Министерския съвет е заложил по обективни причини на по-малко политици. Политици в смисъл хора, записани в листите при избори. Появяват се 6-7 човека, които не са били в нито една листа никога. А за сметка на това, разбира се, те имат някой от тях много дълъг стаж в администрацията по различни етажи, даже в различни ведомства. Както се казва, израснали са във властта. Да, израснали са в администрацията. Дали това означава власт? Това означава особен вид власт. Но идеята, подозирам, че е това, което се върти в... Така, може да приемам, че основанието е да няма, грубо казано, встъпителен период на адаптация. Много от тези хора просто... След тях старт влизат. Направо след тях старт. Познават и коридорите, и вратите, и лицата, и кой какво може и какво не може. Тогава какво липсва? Забелязахте ли колко малко се говореше днес за реформа? Реформата покрай реформаторския заради реформаторския док, всъщност реформаторския блок носеше със себе си посланието за реформа, тук никой не иска нищо да реформира. То е ясно. Разбира се, ще има натиск. Натиск няма да бъде само от неправителствен сектор и така нататък организации, които са заинтересовани, професионални и прочее. Ще има, разбира се, и натиски отвън по някои теми. Например? Например, отвън най-вероятно ще ни опростят някои заналитания по тема национализъм, не заради друго, а защото границите изглеждат добре. Където и да, смисъл, който да дойде да посети, даже ако трябва да я гледат от сателит, тя е вече там с изключение на 7-8 км, които са станали в сложен терен. Натиск, ако има, той ще идва от близките, има по-далечни съседи, тъй като очевидно, че националистичната енергия блика от Югозапад. А пък, вярно, че не сме толкова важна или толкова приоритетна страна, но в контекста на сложната дъга от нестабилност между Босна и там приливаща в гражданска война, от Запад говоря, гражданска война в Сирия и Ирак, ние сме точно в центъра на дъгата. В този смисъл ще има натиск. Той няма да е толкова за реформи, колкото за определено развитие политическо, но то пък, като отговор, ако искате, може да предизвика динамика, която бихме припознали като реформа. Вие говорите обаче само за малко сложно политическа реформа. Това, което е по повод, ние след малко ще говорим с зрителите по повод изборите във Франция, там повод необходимостта държавата да се промени, начина за инвестиции, начина на гледане на бизнеса. И имаше един много добър икономист, който каза: вижте, политиците могат да живеят извън проблемите, да не искат да реформират, но това няма да отмени проблемите. Сега, 4 години България какво ще бъде обречена да живее извън проблемите? Няма да живеем извън, нека да кажа моето мнение. Економически, това е много важно. Да, няма да се целиме в 6% ръст, до когато постигнем 3,2, ще настане общо щастие. Ще има малко повече пари във всички, в целия бюджет. Между другото, ако обърнахте внимание, едно от големите постижения на служебното правителство е, че се запази темпа на нарастване на... Защото просто икономиката работи нормално. Точно така. И ако има външни благоприятни фактори, те са винаги в полза на по-ускорения растеж. Всяка една десета или процентен пункт ще бъде отчитан като
крупно историческо завоевание. Нека което така да кажа. А то се дължи на външни факти. Европа и на това, което точно става на пазарите. Апропо, много интересно и колкото какво става с цената на петрола. Господин Димитров, накрая, как ще коментирате реакциите на Цумгейт? Вие чухте и Красимир Янков. Да, току-що казах, че те нищо друго, освен събудиха всички лагери за и против главния прокурор, персонално в този случай. Но в основата не е персоната Цацаров. В основата, разбира се, на всичко това е особената позиция на главния прокурор. Много хора не могат да разберат, че прилагането на закона започва от прокуратурата. И няма как нито съдия, нито който и да е да приложи какъвто и да е закон. Законът се прилага от прокуратурата. Не, точно така. Крайна сметка съдията издава присъдата. Само, че кой инициира процеса? Кой въобще забелязва, че има нарушение? Кой чете закона? Кой прави предварителна, каквато и да е там последваща проверка и прочее, кой в край на краища внася обвинението. Ако няма обвинение, няма нарушение. Това е. Така, от този особен статут, значи това е така по света. Прокуратурата е тази, която се инициира правоприлагането. Но у нас съществува проблем с прекомерната власт, прекомерната независимост, над мен е само и небето да не повтаряме, на прокурора, поради което и всеки разговор за прокуратурата завършва с това, кой харесва и кой не харесва Цацаров. А той е страшно щастлив от това. Защото му се вдигат акциите. Не. като на не, просто защото се избягва другия разговор. Другия разговор е какво трябва да бъде мястото на прокуратурата и защо се случва така, че социалистическата съдебна система е наричана независима съдебна власт. Този разговор ще се състои ли през 4-те години? Цецка Цачева в първото си изявление каза, няма да правя експерименти, ако не се лъжа. Да, това беше изречението. Но ще движа... Как беше? Процеса или реформата ще движа напред. Между другото, за разлика от много коментатори, които свързват така не много щастливото и участие в президентските избори с професионализма и разни други такива контексти професионални, което мне е малко по-различно, наблюдала съм част от работата и в Народното събрание. Мисля, че това е един доста разумен и уравновесен човек и е истина, че не е склонен на рискове. Добре, много благодаря. Политолога Димитър Димитров.